Днес ще говорим за конете! Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Казвам се Надя Рид, за тези, които ме виждат за първи път. И съм създател на Академия Интегрирано съзнание и лечебните коне. Много от вас вече знаят, че съм и терапевт чрез езда и конете, но какво точно означава това и как могат да повлият конете на психическото ни здраве, това искам да ви разкажа днес. Може би вече познавате този термин хипотерапия, нали? Хипо от античната гръцка дума за кон. Сега в България този вид терапия се свързва и практикува предимно в областта на физическите, ортопедичните и неврологичните заболявания. Говорим освен за рехабилитация след физическа травма, така и за заболяване като аутизъм, множествена склероза, ADHD, т.е. хиперкинетично разстройство с нарушение на вниманието, Паркинсон, церебрална парализа, артрит, инсулт, Алцхаймер, поведенчески разстройства и много други. При хипотерапията конят с неговата естествена ритмична походка ни осигурява едно повишено двигателно и сенсорно усещане. И тук първо имаме фактора на изживяването, да бъдеш носен от това голямо и топло животно, което ни напомня така подсъзнателно, когато сме били носени в майчината утроба или родителските ръце, нали, тази сигурност, тази топлина. Но от друга страна, разбира се, имаме стимулацията на различните мускулни групи, развиването на баланс и усещането за собственото си тяло и различните му отделни части. И хипотерапията не само доказано подобрява неврологичните функции и сетивните процеси, но дори цялостно подобрява настроението. Днес специално няма да говоря за хипотерапията, а за психотерапията чрез ездата и конете. Защото конят има още една суперсила и това е когато е партньор в терапията ми като психолог. Сега, този вид терапия се използва вече от дълго време успешно в други държави при пациенти с посттравматично стресово разстройство и емоционални травми. Например, в Германия, където се дипломирах като терапевт чрез езда, психотерапията с помощта на конете се прилага при немски войници и техните семейства, но и също при жени и деца, които са жертви на насилие или дългогодишно домашно насилие. За мен в този вид терапия с тези големи силни животни като партньор, всъщност не аз съм терапевта, а конят е. Аз просто се явявам като проводник или преводач между човека и коня. Но ако се питате сега как може да помогне един кон, ако страдам от, примерно, ранена себестойност, ако съм бил или още съм жертва на редовно насилие, психическо или физическо, ако страдам от посттравматично стресово разстройство или комплексното такова, ако имам тревожност или паник атаки, или депресия, или фобии, страхове, нали, които ми пречат да живея спокойно в ежедневието си. Дори ако изпитвам трудности да завързвам приятелства или романтични връзки, да разкривам себе си пред други хора. И тук в основата на цялата тази терапия стои ефекта, че конят не е критик, не е съдия, не е родител, не е насилник, не е шеф, а едно фундаментално, честно същество с една мъдрост в неговата автентичност, което се нуждае просто от контакт, за да разбере дали може да ти има доверие. Знаете, конете са тревопасни животни. Това е нещото, което абсолютно ги различава от други терапевтични методи с животни, като например кучетата, които са хищници, като нас хората. Това означава, че конете живеят постоянно с повишен усет и внимание към физиологията, чувствата, поведенията на всеки, който е около тях. Конят има това качество, чрез своето усещане за справедливост да позволи на хора с емоционални рани, травми и трудности да се отварят пред него, да покажат своята уязвимост и след процес на работа, нали, стъпка по стъпка, да преоткрият усещането си за здравословно доверие. Конят не е човек, разбира се, ние го виждаме и усещаме това, че срещу нас стои едно огромно живо същество, което не играе игри, не манипулира, не лъже. И подсъзнателно знаем, че той не ни съди и не пита кои сме, как изглеждаш, какво работя, колко печеля. Но най-важното в цялата обстановка е, че конят е огледало на човекът. А това, което виждаш в него, не е как изглеждаш, а какво имаш вътре в теб. Защото конят комуникира постоянно и най-вече използва езикът на тялото.
И още от първата ти среща, първата секунда започва да работи с теб и да ти показва точно местата, които може би дори знаеш, че би било добре да им обърнеш внимание. А той умее така да ги показва по толкова искрен начин, че знаеш, че не те съди за човекът, който си, за някакво качество или темпото, с което примерно напредваш. Но още по-важно, конят ти показва твоите сили. Хората си мислят често, че когато сме около конете, ние взимаме от тяхната сила, тяхното спокойствие. Но това не е така. Конете просто ни показват това, което е вече в нас. Те показват нашата сила, нашето спокойствие, нашите качества, така че да ги видим, да ги назовем и осъзнаем какво са. Конете успяват да ни накарат да видим сами тези неща, да научим за себе си, един вид да се опознаем, дори да се гордеем и да се радваме с нещата, които може би дори не сме очаквали, че са още тук вътре в нас. Ние се раждаме с един автентичен набор от генетични предпоставки, таланти и качества, които после в значимост от това в каква среда израстваме и опитът, който събираме, ни кара да се отклоняваме от тази спонтанност и истина и креативност, която е заложена в нас генетично, но която често се налага или ни е наложено да потискаме, да мразим дори и най-вече така да забравяме, че това всичкото е заучено в последствие от едно време, в което сме били много-много малки или млади и не сме знаели как правилно да разберем идващата информация, някакви случки или думи от възрастните или поведенията им, да си ги обясним и да ги преработим правилно. Ако не те могат да те накарат хем да отпуснеш контрол, да забравиш малко за този натиск, да контролираш всичко и да се чувстваш емоционална безопасност. И за да можеш да упражняваш доверие към теб самият и собствените си решения и умения, защото желанието за контрол е показно за много неща, но в основата е нарушеното усещане за доверие към теб самият и външният ти свят. Ако не те и едновременно те овластяват, връщат ти усещането за контрол над собственото си тяло, собствените си решения, собствения си живот, именно чрез развиването на доверие и уважение, първо чрез тях към тях, после към себе си и накрая и към външния свят. През годините ми от работа с конет разбрах предимно едно нещо. В процеса на редовно контактуване, конят вади от нас наяве и ни показва, и то по много безобиден и приятен начин, дори това, което е скрито в нас на най-дълбоко ниво. Дали искаш или не искаш, и в това няма нищо плашещо. Напротив, митът за лошото в теб, след като опознаеш тази част от себе си, разбираш, че наистина е било само мит, фалшиво разбрана и ненужно скрита и отхвърлена част от теб. Примерно може да ти покаже нетърпението ти. Може би яростта ти, нещо за което като дете да са ти се карали, което е здравословна и естествена защитна емоция, яростта. Да се развикаш, да се разгневиш, нали? Но навместо да се опитат да те разберат защо показваш тази емоция, да са искали да я потиснеш, нали? Да я скриеш. И сега ти се срамуваш и я мразиш тази страна. Или пък изпитваш трудност и вина да казваш не или да поставяш добри граници. Но това също са емоции и мотивации, които са важни, не страшни. Те имат важна функция, защото ни показват къде боли. И обикновено ние си ги знаем вече. Примерно, знам, че не ми служи някакъв навик, но сякаш до този момент не съм пожелал да погледна това директно в очите. И съм го крил дори от себе си. Но когато си имаш работа с 500 кг животно, ти няма как да не обърнеш внимание. Естествено, ако искаш да контактуваш, нали, да се докоснеш до неговото същество и до неговата красота. Сега, нека ви дам един пример, за да разберете какво имам предвид. В работата ми с жертви на насилие, независимо дали е физическо, вербално или емоционално, един човек, чиято себестойност е ранена по жесток начин, чието доверие е тъпчено, не само към другите хора или от мъжки пол, но най-вече към себе си, има едно недоверие към собствената си преценка. Нали? Стигнал си до там, че се съмняваш дори в себе си, дали изобщо си в състояние да вземеш правилно и добро решение.
и дали няма да се прецакаш пак, да страдаш накрая. Тогава е нормално да изпитваш огромен страх да бъдеш себе си, нали, да покажеш собственото мнение, да чувстваш тази свобода да бъдеш себе си по всяко време. Защото е безопасно, като покажеш автентична емоция и не те е страх от тяхната реакция. Но ако не ти е позволено да притежаваш тази ментална свобода, ти просто се скриваш в една дебела черупка и оттам живееш живота си. Някак изгубваш умението да бъдеш себе си. А когато ние хората изпитваме страх от нещо, започваме да го мразим. Съответно, ние мразим хората, местата, ситуациите, които асоциираме с болката и ни плашат, но под всичко това, цялата движеща сила на всичко това, което не виждаме на пръв поглед, е омразата към себе си, омраза към собствения страх, както и едно хронично себеотричане. Оттам нататък на повърхността изплуват чувство за срам, чувство за вина, различни защитни механизми, несъзнателни автоматични защитни реакции, вредни навици и така нататък. Когато един кон те види за първи път, той веднага на секундата те сканира и преценява кой си. Но за конят усещането за опасност и недоверие може да бъде провокирано не само от агресия от страна на човека, но също толкова силно и от несигурност и нерешителност. Или като си затворен и не показваш кой си, но той ще те тества докато разбере какво има в теб, защото той трябва да знае дали си приятел или ще го ядеш. Така че една явна несигурност или нерешителност, след като те е тествал, също ще го спра да ти се довери, да те уважава и да търси доброволно контакт с тебе. Тоест, ако ти не можеш да кажеш спокойно, но решително не, ако ти не можеш да отстоиш твоето лично пространство, пак по спокоен и уверен начин, когато конят идва към теб да те провери, кой си и да те тества, на коя степен се намираш в йерархията на вашето малко стадо от двама души, това може да бъде наистина опасно за теб. Но тук това, което учиш е, че опасността не идва от конят. Естествено няма да има реална опасност, защото конете, с които работя, са добре възпитани и знаят за какво става въпрос. Но това, което ще разбереш от такава ситуация е, че опасност идва само и единствено от теб самият. За теб самият. Твоите защитни навици да не отстояваш границите си, да не пазиш личното си пространство, това е едно от нещата, което те е довело изобщо да допуснеш да станеш жертва на домашно насилие. Но това е механизъм за справяне, да допускаш други така прекалено близо до себе си. Това е механизъм за справяне на едно дете от първичен, суров страх да не бъде изоставено. Нищо, че това е отдавна минало време и не е твоя вина. Какво става е, че сега, в сегашното време, се бориш с последствията, които са довели именно да допуснеш и задържиш изобщо насилник в живота си. И това идва от една стара зона на комфорт, която се поддържа подсъзнателно. А конят е в ролята да ти го покаже. Конят е идеалният медиум да ти предаде това съобщение така, че да го осъзнаеш. Защото човек, който е загубил доверие в хората, доверие в човечеството след насилие, няма да се довери така лесно на друг човек и няма да разкрие и предаде уязвимостта си така лесно пред другия човек, готов за промяна. Така че, понеже конят идва с неговото съобщение без думи, без агресия, без да стои зад всичко това мотивация за манипулация и ние го усещаме това, че идва именно от едно честно и справедливо и автентично място, в една жена, жертва на насилие, се отключват съвсем други нива на разбиране и приемане. Явява се и малко като терапия чрез излагане, защото конят хем не е мъж, т.е. не е насилник, хем обаче е още по-силен физически от един човек. Всичко това всъщност представлява един първи огромен шанс за подобрение и лечение, да може един човек да отвори поне една малка частица от себе си и да допусне малко светлина и малко топлина. Защото когато се доверим отново на себе си и собствените си решения, и емоции, и мисли, и поведения, чак тогава можем да се доверим и на друг, дори на някакъв етап да допуснем и друг човек по истинен начин в живота си. И колкото и да е крехка тази възможност, да не забравяме, че привързаността е това, което освен нашата потребност за сигурност е другата най-важна личностна нужда на човека. Да се свързваме и да имаме отношение. Така че как няма да страдаме, ако хем
се крием от света и от хората, хем така първично и истински желаем да принадлежим, да се чувстваме одобрени и да споделяме. Конят вади от теб. Колкото повече комуникираш с него, толкова повече опознаваш себе си. Виждаш и си доказваш, че тези неща в теб, които си мислила за страшни, недостойни или срамни, те са човешки. Те са последствие от нещо несправедливо случило ти се. Не си виновна за тях. Не си ги искала. И по пътя си дори намираш и силата да простиш. Да простиш на себе си, да простиш на родителя си, на партньора си. Намираш сили да се заобичаш по начина, по който е трябвало да бъдеш обичан още когато си раснал и си показвал кой си, без условия. Обичан целият, включително и най-горчивата ти сълза, най-ужасният ти страх, най-шумният ти смях и най-различното си и неповторимо себе си. Намираш сили да се изправяш пред твоите фалшиви убеждения за себе си и да ги измаляваш все повече и повече и повече чрез тази сила, която ти си забравил, че притежаваш. Преоткриваш я, изваждаш я наяве, заставаш здраво на земята. Силата не идва отвън, не идва от други хора, не е вследствие на следващия партньор, не е в предмети, не е в ситуации. А тя не е никъде другаде, освен в теб самият и винаги е била там. Готова да бъде разкрита и ползвана, когато и колкото си поискаш. Започваш да си доказваш, че можеш, връщаш си властта, контрол над желанията си, над решенията си, без срам, без чувство за вина. Всичко това става неусетно и по невероятно приятен начин, когато работим заедно с конете. Същото важи и в работата ми с хора с страхове и тревожности или пък бърнаут. Всичко това излиза наяве стъпка по стъпка. Ден за ден разглеждаме и лекуваме, защото ние хората сме царе в това да тъпчим и да крием в себе си надълбоко, да игнорираме, да си слагаме просто маската и да живеем ежедневието си перфектно, а това е толкова изтощаващо и вредно за нервната ни система, за тялото ни, каним по този начин болести в нас. Страшно много хабим енергия, когато не сме автентични, а просто функционираме от място на себесъхранение, от място на защита, от място на свръхбдителност. Автоматично даже не го забелязваш как преценяваш на кого можеш да имаш доверие, къде можеш да се скриеш, къде можеш да се отпуснеш, за да си отдъхнеш, къде има спасително островче, да се затвориш сам, примерно в тоалетната, да се залепиш за друго същество, да си пуснеш някакъв сериал с часове или да се затвориш в света на малкото си екранче на смартфона си. Всеки си намира такива спасителни островчета през деня, от които черпи сили, за да не разбере някой случайно кой си наистина. Дали не си слаб, дали не си ужасен и да бъдеш отхвърлен накрая. И това е в корена на всичко. Нашият страх да ни отхвърлят, да не бъдем приети. И дали е истински или се основава на фалшиви убеждения, страхът ти да бъдеш отхвърлен само по себе си е най-мощният мотиватор за лъжи, измами, предателства, агресия, активна или пасивна, наказание, манипулация. Тази неосъзнатост, че чрез комуникация и място на обич и отвореност нещата могат да се наредат без болка. И всеки човек страда под една или друга форма от същия този страх. Да, и ти, и аз. Защото той идва от тази първична нужда на човешкото същество да бъдем приети. Най-първото нещо, което се раждаме, да бъдем прияти от родителите си. Това е насъзнателна биологична програма в подсъзнанието ни, закодирана по рождение, за да имаме шанс да оцелееме, като се привържем към възрастен, който ще ни храни, ще ни пази, защитава. Затова усещането да бъдеш отхвърлен или неприет, или нежелан е толкова мощно и силно и е в състояние да подсече цялото ти съществуване, ако не осъзнаеш откъде идва и не предприемеш някакви мерки. И така, това да се стремим да сме перфектни, не да се стараем да направим нещо добре или качествено, а наистина говори за този психически натиск, на който сами се подлагаме, защото сме убедени, че иначе няма да бъдем харесвани. Това е едно масово ментално движение, да прикриваме нещата, които са те научили да мислиш, че са лоши в теб.
Но конете чудесно напомня, че няма такова нещо като перфектност. И да, можем да извиним родителите си и техните родители с това, че исторически са преживявали световни войни и са израснали с минимална емоционална грижа и подкрепа, но не е редно да го нормализираме. Просто защото защитаваме нещо, нали, в себе си или в семейството си. И това са последиците, които сега живеем. Може да се усеща като извън зоната ти на комфорт, да отидеш ментално там, където не си бил от много отдавна, но да си точно такъв, да си естествен, е толкова здравословно и толкова успокояващо, отпускащо за нервната ти система. Да можеш да си себе си и пред себе си, както когато си сам, така и както си пред най-близките си хора. И така тези прекрасни животни ни напомнят, че да правиш нещата, които мислиш за грешни или срамни или лоши, защото са те осрамвали или критикували някога за тях и ти си с всичка сила си намразил това в теб. Сега лека по лека можеш да надникнеш, можеш да се отвориш дори към възможността, че и тези твои места са съвсем нормални и достойни за приемане и достойни дори за обичане. Тези части в теб чакат някъде някой тъмен ъгъл, скрити и срамежливи. Те също искат да бъдат приети някой ден. И ти не знаеш с какво могат да допринесат към таланта ти, може би към нещо хубаво. Това, което някой някога те е научил да мразиш в себе си, не значи, че не може да се случи нещо хубаво от него. Това не е тяхно, а това си е твоя част, твоя автентична част. Не знаеш каква е била мотивацията, че е било осрамвано да го показваш. Представи си, ако си бил шумен като дете, а твоите родители все изморени и все изнервени и са ти се карали да мълчиш и то с времето ти си започнал да свързваш силното говорене или викане с лошотия, с отхвърляне и да се чувстваш дори виновен и да те е срам сега, като голям човек, като усетиш нуждата да изразиш нещо от себе си с по-силен глас, да бъдеш себе си. А представи си, че този силен глас и тази енергия е именно нещото, което ще ти служи за таланта ти за, примерно, пеене или някакво друго твое качество, което да бъде подсилено именно от тази енергия и този глас. Така че тези уж срамни качества често изобщо не са такива, ами просто са били съдени от други хора и в други обстоятелства. И ние това сме заучили. Оттам реакции, механизми за справяне, без тези качества, мислейки, че без тях ще сме перфектни. Както да се родиш с ръка, да ти казва, че тази ръка е опасна, тя може да е вредна, може да вземе нож и да направи нещо лошо. И ти се научаваш да я криеш. Слагаш и ръкавици, и дълги ръкави, но тя е твоя и тя е там. Дори да не я погледнеш, тя е там. С тази ръка можеш да удариш, да, но с тази ръка можеш и да защитиш. Можеш да милваш, можеш да нахраниш някого. Така че конете ни показват, че можем да бъдем себе си и пак да бъдем приети. Това, че действаме понякога като наранени зверове от място на защита или от място на страх, не ни прави лоши, а ни показва къде имаме да работим, за да не страдаме. Работата с конете ни дава възможност да разберем всичко това и да имаме необикновен и прям партньор до себе си, с реално подобрение в ежедневието си. И въпреки, че при терапията чрез езда и коне ще видите бързо резултати, искам да напомня пак, че едно дългосрочно подобряване, ние не желаем просто временна лепенка на раната, нуждаем се от пълноценна грижа за една рана, за да я излекуваме дългосрочно, за да не се върнат тези страхове и страдания пак. Търпение е нужно и време. И с това искам и да завърша днешното видео. Имайте търпение за себе си. Обръщайте внимание на детайлите във вас. Не отвръщайте поглед от нещата, които ви плашат, или които ви болят, или за които мислите, че са слаби, или лоши, или срамни. Всяка една част в нас има значение, защото тя е също част от автентичното аз. Това аз, което е дошло на този свят абсолютно уязвимо и готово да бъде обичано и отворено да обича, да се свързва. И поради средата си се е наложило да се бори, да се маскира на нещо, което не е, да вярва в фалшиви неща за себе си. Тази част от вашето аз е още вътре във вас и чака все още също да бъде приета и обичана. Ако намирате моите лекции за полезни, ще се радвам да ги споделите с ваши близки или приятели, за да можем да достигнем повече хора, които имат нужда от подкрепа. Защото, за съжаление,
е така, че не винаги знаем кой тихо страда в този момент. Вашата подкрепа за мен е подкрепа и към всеки друг човек, който е в нужда. Благодаря, че бяхте с мен и днес и бъдете осъзнати.